Пир въздуховоди – леки и здрави, с висока степен на топло- и шумоизолация. Лесни за транспортиране и възможност за сглобяване на място. Не се изисква допълнителна изолация. Пир въздуховодите осигуряват почти нулеви загуби от пропуск на въздух. Възможност за изработка на нестандартни модели. До 20 години трайност на инсталацията и намалени разходи за поддръжка. Полюстием разполага с последно поколение цифрови машини за изработка на пир въздуховоди. Ще изпълним вашите поръчки в кратки срокове и на конкурентни цени. Повече информация в Полюстием.